Добре дошли! Чувствайте се като у дома си. Не забравяйте, че сте в музикалната кутия. Обслужвайте се сами и ще присъствате на нещо като радиотелевизионен вариант на един жив музикален купон. There are stars in the southern sky. Somewhere as you go. Няма да ви досаждам с много въпроси за напускането на Дони, само искам да ви попитам дали останахте приятели. С Дони останахме много добри приятели и даже ни е адски приятно по концерти и по участие, когато се видиме. Винаги правим дори съвместни неща или най-големият ни хит с него, който беше едно време кукла, винаги на края на концерта завършваме съвместно и ето аз и Дони, заедно с Жоро пеят дует. Новия ви албум Не се предава е доста различен от предишните. Кой оказа по-голямо влияние върху него? Напускането на Дони или това, че има нов човек в групата? Първо с това напускане вече го чувам два пъти, ние просто се разделихме по взаимно съгласие. Освен това, просто времената се минат и се мини и музиката ни. Това значи, че промените в музиката не са свързани с личностите, така ли? Е, не може да каже, че Жоро не е допринесъл за новото звучение, напротив. Допринесъл, но все пак гледаме да правим музика такава, която ни харесва на нас и съобразена с тенденциите в музиката въобще. Има ли лидер групата? Не. Лидер няма. Или може би за различните неща има различни лидери? Аз съм лидер за всички неща. В едно интервю Жоро казва, че е групар по душа. Има ли място групарщината в ставащия все по-комерциален рок? Това съм го казал по повод, че ме питаха, ти няма ли да направиш като Дони с Пепи Попов двамата да се отделиме от групата и да направим дует. И аз по този повод казах, че съм групар по душа и не мога да работя извън група. Да, аз знам повода, по който си го каза, но въпросът е, че смятам, че групарски стил е в основата на рок-музиката още от самото и зараждане. Все още съществува ли той, този дух, групарския? Ами групарщината е не само начин на музициране, това е начин на живот. Да. Ела с нас на едно турне, ще видиш всъщност. Down the seven bridges road. Now I have loved you like a baby. Some lonesome child, and I have loved you in the same way, and I have loved you well. Down the seven bridges road. There
decide you should go. There is a taste of time, sweet and honey, down the seven bridges road. Вие слушате ли музика? Освен своята. Аз ако ме питате лично, аз слушам от, например, от предкласика, класика до съвременен рок и андрол, както му казват, или всякаква музика. Това е задължително. Ако искаш да си абсолютно в течение, момент, да си с времето си, просто това е задължително. Това не е професията и ние слушаме. А няма ли опасност от много слушане на чужда музика да се повлияете и да подражавате? Не. Категорично не. Много не съм съгласен с Пепи за подражанието и за слушането на западни банди. Според мен трябва да се слуша, да се учим от тях, защото в смисъл един китарист, който не е слушал Джими Хендрикс, просто не знам къде е тръгнал. Днес ще свирите Unplugged. Може ли свирането на живо Unplugged да провали една група или да покаже в една група неподозирани качества? Ами по принцип е много трудно да се направят аранжименти и Unplugged, които да звучат толкова добре, колкото студийния запис. Обаче аз имам въпрос. Вие ще ни уреждате ли интервюто? Дарик радио, музикална кутия. Дарик радио. Black Top.
Емо Братанов. We wish you every night here. Мартине, след първоначалния бум, при който се явиха много нови групи на рок сцената, не закостеня ли отново тя? Лесно ли е за една млада и съвсем непозната група да пробие? В никакъв случай не съм на мнение, че сцената е закостеняла. Напротив, сцената от ден на ден се обогатява. С добро или лошо, това е съвсем друга тема. Разговор, но сцената при всички случаи се обогатява. На вторият ти въпрос, категорично е много трудно. Категорично е много трудно. Въпрос на огромна инвестиция. По мои изчисления лични и от опита ми на издател и продуцент вече повече от 3 години, инвестицията за едно ново име е не по-малко от 500 000 лева в момента. Кой знае дали до година няма да е двоен. Доста внимание се отделя на младите групи, поне това ми прави впечатление. Млади момчета има много кадърни, но има също и групи, които просто 2-3 акорда и решил музикант да става. Не става така. Аплодисменти! Това назад ще свършва. Ако бяхме в радиото в този момент, 200-тата музикална кутия трябваше да бъде хлопнала капака си. Но не сме там. Аз сме по покрива на Йота клуб в този уникален Live Unplugged купон в момента с групата Fragile. Thank you.
хареса ли ви? Заслужават ли да записват? Групата Fragile печели един безплатен запис. Ние се разбираме с студио Графити как ще стане. В студио Графити! Има ли кой да помогне сега на една неизвестна група или неизвестен изпълнител да пробие? Ами, има някои фирми, но зависи от жанра, който той си избрал, тъй като знаеш, има някои по-комерциални неща, които могат да тръгнат. Чистия рок-н-рол, особено по-тежките неща, много трудно така на пазара се реализират. Доколкото имам аз наблюдение, аз няколко млади групи съм говорил, просто така за съвет ме питаха и съвсем откровено им казах това, което мисля, и те почти се тръшнаха от минорност, от безперспективност, даже едните ми казаха, че мисля и на другия ден да спрат въобще да свирят. Не е нужно чак до такава степен да се стига, но тук в България не може да има и хляб за толкова много хора като професионалисти да работят. Как Радио Тангра помага на младите рок изпълнители? Да ви кажа, от начало, когато направихме радиото, смятах, че малко по-лесно ще ни бъде в това отношение, се оказа малко по-трудно. Помагаме им чрез това, че пускаме най-новите записи, чрез предаването преди контрапункти на Даниела, а сега Хляб и мармалад на Румен Янев, чрез това, че всичките им нови песни звучат всеки час по нашето радио. Все още не може да им помагаме с другото, което смятахме да направим за тях, едно студио, в което новите български групи да записват новите си песни, т.е. да станем и продуценти на музика, на нова българска рок-музика. Това все още не може да направим, просто защото не сме го оборудвали, нямаме още тези средства, но се надявам, че и това ще стане. Зимата си отетя, цяла зима бърза газ. Нямах време нито час, имам време чак сега. Толкова време за тъга, от това, че твоя ден е за мен. А къде да дяна своите дни, погледи. Плувам сам за тебе океан. А къде през драки суети бързаш ти? На къде прикой, направи завой, нека да поспрем, ако имаш време. Мястото е точно тук, за белия капчук, да се тръгна от сега, по-щастлива та дъга. Тук е зона земетръсна, утре може да е късно, отдели единствен ден и за мен. А къде на дяна своите дни погледи, полъза Дебе океан. А къде през таки суети бързаш ти? А къде прикой, направи завой, нека да поспрем, ако имаш време. За мен.
Група Дисонанс! Ники, не бързай! Да си поговорим за жени. Какви жени харесваш? Ами хубавите, аз имам една несподелена любов, това е Синди Крофорд. Не точно определени типове. Чаровни, хубави, надарени. Някой ми подсказа тук от групата, първо харесвам най-много жена си, естествено. Не, че тя ще ме види по телевизията, примерно. И освен това ми харесват всички хубави жени. Как ги преценявам, само аз си знам, не мога да кажа точно коя ми харесва най-много. Пък доколкото си спомням, Тео харесва стройни и слаби момичета. Това ли е най-важното за една жена? Все още ги харесвам, обаче ако си представя, че съм на остров сам и няма жива душа около мене, не бих отказал на някой алигатор. А не би ли предпочел вместо алигатор да дойде спасителен кораб? Може би дамски спасителен. Да, прав си. Тук си прав. Дявол си прав, да. Всеки харесва това, което му липсва. В случая за мен алигаторите ми липсват. Ти какви момичета харесваш? Водещите на Нова телевизия много ми харесват. Филков пак преписва старите книжа. Обръща прашните корици с мека бащинска ръка. Той е прозорен, много вежда, в миг забива му се свят. Пред очите в кръг танцуват рой мотивен и петна. Пак преписва старите книжа. Обръща башните корици с майка бащинска ръка. Всеки може да го види сутрин в 8 вечер 5. Гръб превил е зад гишето този мъничък човек. Господин Басилков пак преписва старите книжа. Те затваря и облича вехти ябълтон. Навън е тиха вечер и отново пада сняг. След снежинки те танцуват трой мастилен и петна. Господин Мазилков пак преписва старите книжа. Момичетата. Да. Трудно е да отговоря уклончиво на това въпрос, преследват ни. Има разни момичета, по принцип, пък и ние сега, това е сферата на социалните контакти, ние не им отказваме винаги. Това е част от работата. По-страшното е, когато почнат да те преследват момчета. А не се ли страхувате, че жените ви харесват само заради популярността? И той това е нещо. Някои не ги харесват заради нищо. Не те ли преследват момичетата? Ми, не. А имаме ли групис, групита в България? Гаджета, които ходят с групите по време, ми има, обаче... Да знам, ние не гледаме много да се забъркваме с тях, защото те първо или са малолетни, и второ не са от, как се казва, не са чак толкова... Трябва много пиян да си, за да мога да стигнеш до... те наречените групис, гаджета. Сега
така е при нас, не знам при другите как е. Съществуват ли групи в България? И аз смятам, че ние сме живо доказателство за това, защото ако станем, ти ще тръгне след нас. Сигурен съм в това. Начало! Bye, bye, love. Bye, bye, happiness. Hello, loneliness. I think I'm gonna cry. Bye, bye, love. Bye, bye, sweet caress. Hello, emptiness. I feel like I could die. Bye, my love, bye. There goes my babe. With someone new. She sure looks happy. I sure look blue. She was my babe. Till she's happy. Goodbye to romance. That might be. I'm through and counting the stars above, and here's the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Oh, bye-bye love, bye-bye happiness. Hello loneliness, I think I'm gonna cry. Брой на музикалната кутия. Какво успя да направиш за българския рок със своята музикална кутия и какво не успя да направиш? Ами това, което не съм успял да направя, е това, което не съм успял да направя, защото не е 300 или 400 или 500. Ами не знам, малко неловък така въпрос ми задаваш, трудно ще отговоря. Успях да направя това, че още когато предаването тръгна в Христо Ботев, в Националното радио, 2 януари 1991 година, тогава нямаше такова предаване не само в Ботев, но и нямаше предаване, в което да звучат съвсем свободно много българска музика, демо записи. Да не забравяме, че там музикалната кутия по-скоро е част и от българската черна рок класация. Всички групи, просто с които май се познавахме от преди музикална кутия, просто знаят вече и тогава разбраха, че има едно предаване, има едно място, където могат да дойдат да си пуснат албума и дори да не е много добър като технология, като запис, като... Просто могат да дойдат и да го пуснат, защото поп-рок музиката не е нещо да го напишеш във вестник, то е хубаво да звучи. Какво съм успял? Не знам. Успял съм да направя 200 музикални кутии.
Къде стои българския рок? Спрямо световния според теб? Светле, много труден въпрос, много нелицеприятен също въпрос. Тъжно ми е да кажа, че стои, за съжаление, далеко. Но далеко, ако погледнем от гледна точка на бизнес, на пазар, на система. Много малко хора у нас си дават сметка, че примерно след наркотици или оръжия, рока е третия или четвъртия най-печеливш бизнес в света. У нас не е така. У нас трябва спонсори за концерт, трябва спонсори за албум, трябва спонсори за студио, трябва спонсори за всичко. Колко групи имат албуми, колко групи имат фанелки, колко групи имат значки. В същото време имаме много грамотни и много талантливи музиканти. Имаме все пак една приемственост така от доаяните, аз условно се ги наричам в журналистиката, в рок-журналистиката, второ, трето поколение групи. Имаме какво да дадем. Всички знаем с какво обществените промени помогнаха на рока. Попречиха ли му с нещо? И да, и не. Помогнаха, разбира се. Само, че отново се задават избори и оня ден в предаването ми гостуваха група Атлас и се смяхме така наживо, че отново идват избори и отново се увеличат концертите. Това е лошото, че май политиците се сещат за рока, че е изкуство, живот, че има аудитория и така нататък, само когато дойдат изборите. Дали попречи? Попречи в такова отношение, че въобще ние още не сме стигнали дъното на дупката, така му викам аз. И в тази изцяло негативна икономическа ситуация в България, как да обясниш на хора от улицата, че които нямат пари за кисело млеко или за транспорт или за отопление, че рока също е изкуство и има нужда от живот и от място под слънцето. Това е лошото. Иначе все пак, ако не беше дошла тая промяна, щяхме да си останем с комисията на Националното радио, с забраните за Милена, примерно в Националната телевизия и така нататък. И да, и не. Но това, което рокаджиите сами си направят, това е най-ценно. А те има какво още да си направят сами. Аз съм зле!
Окей! Благодарим ви. Монолит е име на таван на Канзас. Има ли нещо, има ли тази това връзка с вашето име? Ами, бих могъл да кажа. По принцип има нещо общо, обаче не е изцяло това. Нали, в такъв смисъл взаимстването, тъй като монолит е таван на Канзас, нали, и ние сме се кръстили група монолит, има преносно значение. Винаги съм го отбелязвал по всички медии и става въпрос за като един символ на нещо, което остава на нещо вечно. Тони, сравняват гласът ти с този на Стив Уолш. Да, отново за Канзас. Ами да, на Стив Уолш, не знам, с много певци са ми сравнявали гласа, включително с Марк Фарнер на Grand Funk, с Пол Роджерс на Bad Company Free. И фактически доста хора обаче ми сравняват гласа с тези, на които им се иска да им харесва, нали? Не че казвам, че това е нещо нелоялно, но моят глас си е мой. Здрасти, мила, казах аз. И по дяволите всичко да върви. Сега си с мен, нали? Знам, че онзи смутаняк отново те и той по дяволите нека да върви. Сега съм с теб, нали? Имам теб до мен. Над хорската суета да бъдем двама с теб, само двама с теб. Обичам те. Този свят студен. Над хорската суета да бъдем двама с теб, само двама с теб. Обичам те. Хайде, мила, не плачи. За неизбъднати мечти се пича твърде често. Нещо не върви. Вече свикнахме, нали? Здрасти, мила, казах аз. Хайде, не плачи. И по дяволите
всичко да върви. Сега съм с теб, нали? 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 Този монолит съществуваше един друг монолит, който не успя да стане известен, защото беше създаден в други времена. Какво от него остана в музиката на този монолит? Ами всичко. Всичко абсолютно. Само, че сега имаме тая възможност да покажем това, което преди не сме могли. Кога избирате коя песен да бъде написана на български и коя на английски? Или всяка песен има и двата варианта? Всъщност, до сега не се е случило да избираме, понеже, примерно, продуцента иска албум на български, така че ние общо взето не избираме. Щом иска той на български, на български. Така както дойде, така ги правим нещата и никога не сме ги дублирали. Смисъл на български е след това на английски. Нали, за еди кой си пазар, пък за този пазар, просто както дойде. След като не е българският текст това, което трябва да занесем в световната рок съкровищница, кое е това, което български рок може да допринесе в нея? И, според мен това е абсолютно лично становище. Музиката е това, което е авангарда в една композиция. Не е точно текста, макар че световната музика познава неща, в които музиката е подчинена на текста или двете са равноправни. Мисля, че рока е в една страхотна агония в момента, поради N на брой причини. Мисля, че се изтъквани от всички медии. А на езика е най-важното. В такъв смисъл, че английски, например, е разбираем език, според мен. За тия меломани, които ценят това изкуство на този език, тях какво да ги правим? На поклука ли да ги хвърлим? Има хора, които едните харесват повече на един език, т.е. на световния език. Да, музика, други на наши. Но пак казвам, текста задължително всички текстове са напълно разбираеми. Този, който се интересува, когато са на английски, винаги може да разбере за какво става на въпрос, а на български мисля, че до сега сме се постарали така за една добра дикция. Следите ли световните модни тенденции в рока и съобразявате ли се с тях? Естествено, че следиме за съобразяването. Въпрос не е така да се съобразяваме комерчески. Просто то, като го почувстваме, шом ни харесва, то идва от само себе си да опитаме този стил, така или някакви такива неща. То е нормално, естествено. Те сме в крак с времето. Както казват, 90-те години сме. Не сме по-рано. Да. Монолит е самобитна група. Можете ли с една дума да определите марката на стила Монолит? Монолит? Защо да гледам по витрини, когато нямам джоба лев? Ето се скитам от години и се надявам на късмет. Кога ли ще поседна в скъп луксозен ресторан? Защо съм тук, а не в рая? Разправят всичко, там е без пари. Миличите, там ходят голи и рок-н-рол навред звучи. Кога ли ще потегля към този божествен звезден свят? Oh,
съм аз, не съм министър и нито цар, но нито роз. А искам само коца до кръста и винаги да свири рок-н-рол. Слънцето ще свети и ще огрява моя път. А слънцето ще свети, ще огрява моя път. Слънцето ще свети и ще огрява моя път. Вие сте достигнали върха на популярност в България, значи вие се целите в момента към световната рок сцена. Правилно ли ви разбрах? Да, но оттам на къде? Как смятате да пробиете? Пейки на български или на английски? Задължително трябва на международния език да се изпълнява. Хубаво е, ако ни разбират на български, ще ни е най-лесно със сигурност, но не вярвам. И затова в момента подготвяме такъв един компакт диск, който ще излезе с рекламна цел за западните пазари, както и за източните. Ние вярваме и в тях, те са огромни. Оцеляха и показаха, че имат качества и имат бъдеще. Тези групи, които пееха за своите почитатели на български език, а не на английски. Най-добрите групи у нас са тези, и така беше, и така продължава да бъде, и така ще бъде, които, освен че искат да кажат нещо, имат своето послание чрез музиката към хората, към най-вече към младите хора, имат какво да им кажат и чрез думите, чрез текста. Рока не е само музика, рока е и текст, рока е цяла философия. Разбира се, с това съвсем не искам да кажа, че да не си правят песните на английски, да ги правят, да ги пращат по света на менеджери, на импресария, дано някой да ги хареса и да ги поканат някъде, защото това е езика, на който те биха пробили по света, но тук в България, в зала Универсиада или някъде другаде, по-добре да си направят репертуар на български език. Отношението на Молит към езика, на който трябва да се прави рок-н-рол, е едно, да английски, това е. А отношението на феновете ви по отношение на езика, на който трябва да се прави рок-н-рола? Различно. Различно според мен, защото някои повече харесват англоязичния албум, а други българоязични. Но в това отношение нямаме канони. Отначало си бяхме, така, нали, бяхме тръгнали на английски предимно да пеем, сега пеем и на български, но имаме проекти и за английски, и за български албуми. Още. Как успяват групите, които не са от англоязични страни, собствени продуценти ли ги финансират или продуценти от световно известните страни, като Съединените щати и Англия, които са най-големия пазар за рок? За повечето групи стремежи да изпеят едно парче на английски, то да попадне в класациите, след това всичко е пред тях. Такъв случай с Абе и с Скорпионс и с много други групи. Но въпросът е интересен от гледна точка на източния блок, това с което започнахме. Локомотив ГТ, Омега, Бяло Дугме от Югославия също, бяха поканени в Англия да си записват албумите и там направиха концерти с огромен успех. Т.е. те бяха признати веднъж, след това поканени и те в Англия си записаха албуми на унгарски или на сръбски език. Отделно си записаха и на английски, за да може пък англичаните или американците да чуят за какво става въпрос, но факт е, че след като английски език е на рок-н-рол, не е излишно да се пее на английски. Зависи сега кой към какво е насочен. Ако искаш да успееш в България и да си близо до собствената си публика, пей на български. Текстът не е толкова маловажен, макар че не е основното. Ако искаш да пробиеш на запад, което ми струва в момента абсолютно невъзможно за нито една българска група, пей си на английски. Много важно. La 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 baby, it's a wild world.
shake, just ain't gonna smile. It's a wild world. Always remember you like a child, girl. You know I've seen a world of what a love can do, and I was breaking my heart in two. 'Cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice things out there. Just remember there's a lot of bad things in the way. Well, ooh, baby, baby, it's a wild world. It's got to get back, just I'm gonna smile. Ooh, yeah. Ooh, baby, baby, it's a wild world. I'll always remember you like a child, girl. There's a lot of bad things in the world. Beware. Ooh, baby, baby, it's a wild world. It's got to get back, just I'm gonna smile. Yeah, yeah, yeah. Ooh, baby, baby, it's a wild world. I'll always remember you like a child. It's a wild world. It's got to get back, just I'm gonna smile. Ooh, baby, baby, it's a wild world. But I'll always remember you like a child, girl. Oh. България в момента е на четвърто място на Световното първенство по футбол. Къде ще я поставите в световния рок? Ами, до толкова много не мога да броя. Такава голяма цифра ми е трудно дори да изговаря. Ама сме много-много назад. Ами, май ни няма в тази класация, за съжаление. Тя като гледаме какво правят хората. Да, не съм прав, да, но... Не като така подценяване на самите нас и на нашите колеги, просто нещата са доста тежки тук. Много смятам, че групите тук са много квалитетни в България и все още се нуждае от един сериозен поглед от страна на продуценти и менеджери. Някъде преди Албания сме абсолютно със сигурност. Румъния са малко по-напред от нас, там има рок фестивали. В България има много колоритни групи, които могат... Това за Албания и за Румъния факт е, че може би там им се обръща повече внимание, но лично аз смятам, че българските групи имат такъв тотален потенциал, не мога да го кажа, който да излезат над нивото, обаче в футбола се вложиха пари, всичко опира за съжаление, за съжаление до пари, изкуството също се нуждае от пари. В момента, в който се вложат толкова пари, колкото в футбола и в музиката, в България ще има световни групи, това съм абсолютно убеден. Hold on, little girl, show me what he's done to you. Little girl, a broken heart can be the bear when it's true, it's true. Pain with trees and part of you. So come on, baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside, I hope you hear it too. Waiting on the light, I'm waiting on the light. Just to be the next to be with you. Build up your confidence so you can be on top of it. Wake up, who cares about little boy who talked too much? I see the door go down. You came along, what's the rain about? So come on, baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside, I hope you feel it too. Ready.
know the light, I'm waiting on the line just to be the next to be with you. Why be alone? We can be together, baby. You can make my love worthwhile. I can make you start to